какво става, хора? Това е един епизод на Сплексио. Да. Да. Изядоха ни. Перфектно. Аз ще ги смачкам те. Не, взяхме се двамата стоя. Окей, сега ще ги бием. Само ще направим едно такова голямо. Окей. Тук има някой. Огромен. Така. С толкова много даже станахме на 1000, то малко ще ми изяде. Вече има 1000. А 10-я е с 4000 и нещо. Трябва поне в топ 10 да влезем. 4333. Да си добием. Първи ще станем. Да. Този има доста скоро първия. Ние пък имаме 1600. Те тук се ядат. Така. Окей. Това ще го изядем ли? Да. Добре, това изядохме. И вече сме с 3000. То сам се изяде. Вече сме с 3184. Ето хора, вижте кой е 10. Ние сме 10. От третия опит вече. Ева, yes. А дали ще можем да станем 9? Добре, 9 сме. Перфектно. Да станем 8. Да, 8 сме. Не, окей. Ще малко да му хапна от тоя. Така. То синя. Леле, по-добре смахам от тук, защото ще ме прецакат. Осми сме. Не! Еми хора, да, 8 сме. То надявам се да ви хареса това видео и да.